тук. Да си видим рисунките. Те моите ръце ли са? Да. Избледнели. Това е хотел Ксения. Изоставения хотел Ксения. И тук е избит прозореца. Е, това е моя рисунка. Да. Кое това е, не знам. А тук е моя рисунка. А това е извънземне. My home. Ради беги. И тук е някакво дърво. Да видим какви изненади ни чакат тук. Ама то е затулено. Бати смръдът тук е останал. Аз тук ли живях? Не, аз бях тук. А, е тук рисунката. Не виж. Да, да е челник. Това си седи. Мало си го взем. Той тук някакви работи отгоре. Има. Може да имаме. А, те са ги набавили. Прах за пране. Някой е живял. Тук готвихме вътре. Не бати жигата 306-та. Тим какво е? То беше чисто сега, аз така си ебал майката. Свитни го. Тук е леглото. Да. Някой мога се опита да не стресне се. Да видим другите стаи. Таблата. Да. Шнорхила тук. Какви са живели? Но те бали майката е птен. Тук една фанела да бях намерил. Че аз съм се обличал с нея. Гледам се на бодеш на нещо. Тук гуми. Е, тук имам бая глупости, ама не ми се рови, ще ги вземам някой друг път, може би. Да. Да, бе. Той мой от звездичките. Чантичка от шурикена, де ми ги взимаха полицаите. Е, ба, тук е някой глупак срал. Срал, яко срал. Това бе перцигни. Той се глама и орати. Една блесна с такова стройка. И тук стаечката пък е се зареждахме на слънце. И криехме разни работи. А, тук е моят човек с нотата летяща чиния. И с пишката.
Thank you. Така, благодарности сме давали. А отгоре може и да стои. Няма го слънчевия панел. Видеш моята риза тук какво прави? Аз съм я забрал ли? Ми е тази червената моята риза. И там е ни гащи. Сигурно си ги забравя. Може и да съм... Виждаме, забравяме чефи. А? Ай, тия чефи да ги носих. Те стават. Да, няма зима въобще нещо. Сега не срана. Да. Е, тук на той легалце аз спаха, но това до напред лика беше. Правим на гъс всичко. Те сега сигурно и учениците не идват там взели. Ето и пак аз съм го рисувал, летяща чиния и извънземния за катери. Ба, колко чисто беше, ние къде бяхме тук. Е, той има видеоснимки. Та срали тук. Бе, то тук някой живял и изглежда са го изгонили. Къв беше при нас много чисто. Няма ли тази риза става ли? Нищо не взимай, нищо не взимай. Всичко е насрано на пекарна. Чакай да я видя скъсана ли беше. Къде си? Бай да изчезва. Имам изкрити на ръка. Те не бе скъсани. Бая. Дръж си челника. Да, това забрахме го с нами. Нещо си почива извън земля. Целият прозорец. Да. Пази ужас. Я той само да снимам на видео после. Тук ядяхме. Къде сме ядяли тук? Тук ядяхме. А не, тук бяха... Тук съхранявахме. Съхранявахме ли сме?